Здравейте, Дойчин Ников съм, председател на Клъстер Черноморска икономическа зона. Безспорно, говорейки за икономическо развитие на града и за привличане на чужди инвеститори, ние не може да не говорим за индустриалната зона на града. Господин Спасов правилно постави въпроса, че Варна към момента не може да се похвали с индустриална зона, затова е изключително важно гражданите на Варна, не малко от тях гласуваха подкрепа към господин Коцев с цел Варна да има индустриална зона и да има икономическо развитие. Затова моят въпрос е каква е концепцията на община Варна тази индустриална зона да се случи. Има два пътя. Бързия път е европейски инвестиции. За съжаление Варна няма проект заявен в Брюксел. Също няма и технически проект реализиран. Затова искам да попитам господин Коцев по какъв път ще се върви от община Варна, за да може до мандата му до 2027 година Варна да има индустриална зона с наличната инфраструктура, както Пловдив, Бургас и Шумен. Това е моят въпрос. Да, благодаря за този въпрос, господин Ников. Това е един от вечните въпроси, които се задава за икономическото и индустриално развитие на Варна и съвсем резонно е така. Ние знаете, че с министър Богданов, когато беше министър на икономиката, имахме няколко срещи, защото винаги се говори за индустриалната зона в Аксаково, макар и в друга община. Една от възможностите за реализиране на индустриална зона на държавна територия е именно там. Варна е ограничена от към територии като община, затова нашия фокус беше в тази посока. Но едновременно с това ние работим и по друга линия, става дума за западно-промишлена зона 2. Това е една частна територия, която в общия устройствен план на Варна е отредена за индустриална зона и е едно от местата, които сравнително бързо ние можем да развием, макар и частна територия. Между другото, зоните в Пловдив, да кажем, една от най-развитите икономически зони в България, също е частна. Тя не е държавна, не е общинска. Да, общината и в лицето и държавата подпомагат развитието на тези зони както могат, но всъщност частната инициатива е тази, която е допринесла тези зони да се развият по начина, по който са те в момента. Това, което смятам, че ние можем да направим, така че да видим сравнително бързо конкретни стъпки в тази посока, е да създадем условията тази западна промишлена зона 2 да се развие, като започнем проектиране на инфраструктура към нея, отвеждаща и довеждаща инфраструктура към тази зона. Съответно, разговори с инвеститори, които биха могли да имат интерес там. Там има също едно ограничение, че там плътността на застрояване е 40%, за което ние обсъждаме в момента с гилдията на архитектите във Варна. Специално те ни алармираха за това, да направим промени в устройствения план, така че да вдигнем малко коефициента на застрояване от 40, да кажем, на 60 или 80, за да може да бъде тя по-атрактивна, тъй като всеки един инвеститор ще търси да има по-голяма плътност на застрояване и 40% е сравнително ниска такава, т.е. 60% е озеленяване, 40% за строителство. Така че това ще отпуши процеса, може би, в тази зона да се развие една икономическа зона, която да е близко до пристанище, летище, нали, говорим за района между Тополи и село Казашко, на крайзерния път, доста комуникативна зона. И това така, е нещото, върху което в момента сме се фокусирали да работим. Разбира се, финансирането от Брюксел, вие често говорите за това нещо и ние абсолютно приветстваме това. Търсим конкретните програми, по които можем да финансираме като община изграждането такава инфраструктура. На 16 декември приключи предния програмен период, в който е можело да се кандидатства за индустриални зони. За съжаление, община Варна не го е направила. Ние поехме точно дните, в които приключваше програмата, беше невъзможно да подадем документи за такъв кратък срок, но изчакваме следващ период, програмен период, който ще се отвори за финансиране на инфраструктура за индустриални зони. Категорично Варна ще бъде една от първите общини, които ще кандидатстват за това. Благодаря на господин Коцев за